Здравейте, твичери! Взехме гьол, сега ще ви преведа, за да видим точно какво сме взели. Вътре има чудовища, праисторически риби, такива по 15 кила, веслоноси. Тук са тествали танкове, някои от вас знаят местото, други не, но сега ще ви разведа, за да го видим. Айде, идвайте! Тук има и детска площадка, така че ще има и детски състезания, и състезания за възрастни, а и обучения за деца. Има и лодка, която ще туниголваме и ще направим твич фишинг. Скара, барбекю. Общо взето има доста работа да се работи. Как е, колега? Какво ловиш, че толкова трудно се хваща? Днес сме само на разузнаване да видим какво се случва в гьол. Ей, абе, тя не е толкова голяма, много борбена. Да. Намаляваме, увеличаваме, но... Стига, бе! Как беше, изкараш? От нас глътна въздух. Браво. А, има и сивен ли? На този гьол спининга е забранен. До сега никога не се е ловил на спининг. Но това ще се промени. Леле, хора, тук има адски много малки рибки. Задължително се абонирайте за канала, ако още не сте, защото не трябва да изпускате това нещо. Да видите как този гьол ще се превърне в райско кътче. Надявам се да ми стигнат средствата и силите, но съм сигурен, че заедно ще го направим. Уникална работа. Това е първият Twitch Fishing гьол. Гьола е фул с малки рибки. Да не говорим, че тук има огромни чудовища по 15 кг. Веслоноси може да са станали и още по-огромни. И от 23 години гьола не е източван, така че със сигурност има и големи, големи шарани. Даже не може да си представим колко големи шарани има тук. Той високо напрежение. Може би заради това не дава тук да се лови. Пининга е забранен, но... Това, разбира се, ще се промени. Пишете долу в коментарите как искате вие да бъде. Дали искате разрешено на плувка или на спининг. Ще има яко детски училища. Това е идея, която отдавна искам да осъществя. Ще има състезания тук на Twitch Fishing. Главата ми е така от идеи. Ще бъде невероятно. Гьола е дълбок 2,70, така че може да го зарибим и с костури и да ловим и на джик. Като виждате, гьола никак не е малък. Повечето от вас са идвали тук. Аз съм идвал за последно преди 15 години. Сещам се, че хванахме 320 оклея. Дойде една от моделка от визаж тук, която познаваше моя приятел тогава. Завъртя се и само се огледа и вика, ала аз тук не моля си фана някой шаран да ми купи апартамент. Момичето изглеждаше сериозно, красиво. Знам, че преди имаше адски много оклей, сега нямам идея точно какво има, но трябва да проверим, ще викна Вукадинов, ще се гмурнем тук във водата и да видим какви изроди има. Нямам идея как по друг начин може да видим какво има в гьола, но за 20 години може би има шарани колкото мен. Трябва да го проверим това. Продължението е яко обрасло, вижте тук за какво става въпрос, какви треви, какви храсталаци има. Някои от пейките буквално са заринати и не са ремонтирани, но... Това място тук със сигурност ще трябва да го облагородим, защото мисля, че като сложим штуката, тя ще се забие в този край. Като стана въпрос за животни, имаме идея и за мини-зоопарк. Имаме идея и да купуваме животни за гьола и да ги гледаме тук. Ще станат страшни влогове и просто изцяло се променя контента на канала, хора. Освен риболова, освен подкастите, ще има ядски изненади тук на този гьол. Twitch Fishing Academy школа. Това, което казаха, че гьола е супер чист, понеже е цимент и рибата не миришела. Пишете долу в коментарите какви животни да вземем в зоокът. Благодаря на всички, които ме подкрепят, които пазаруват от twitchfishing.com. Благодарение на вас, тази мечта се сбъдна частично. Защо частично? Защото гьола не е мой, а е под наем. Но все пак е една крачка напред и ще се тренираме тук да видим как е на собствен гьол да се разполагаме. Влизаме във владение много, много, много скоро. Ще се опитам да превърна това място в рай. Не знам дали ще ми стигнат силите и средствата, защото е много работа и много пари. Благодаря на всички, които ми помагате по някакъв начин. Било то като лайквате, споделяте видеата, натискате бутона Super Thanks или сте просто членове на този канал и помагате с 2-3-5 лева или пазарувате от twitchfishing.com. Всички вие сте съучастници в това нещо и ще се радвам да продължавате да ме подкрепяте както до сега. Ето как изглежда булдона десетки хиляди години. Вижте, то направо се е разпаднал. Е, какво става? Как се видях? Що? Може да е опасен ли? Може, аз се сприятелих вече с него. Как се казва? Нямам си идея, ще питам. Ще прекръстим Twitch, кучето Twitch. Е, не, това куче ни помолиха изрично да го гледаме, защото е доста старичко. Ето бе, ми ще те гледаме, какво да те правим. Пишете долу в коментарите какво куче искате още да си вземем, защото нещо ще трябва да пази гьола. Кане Корсо, некакъв алабай, нещо де, че може да изхраним. Пинчер. Пинчер.
Надушва кой е новия шеф. Надушва кой е новия шеф, да, знае, знае. Не забравяйте да се абонирате, за да видите развитието, какво ще правим на тоя гьол. Къщи ли ще строиме, золкът ли, бомбони, M&M's. Оооо, мега стаята, брат. Батко, тук ще стане мега къщичката, хора. Някой ще трябва да живее тук лятото и да пази. Пишете долу в коментарите, кой искате да продава бял червей на гьола. Пресли, бобката или данката? Плюс едно за данката, защото трябва да ми помага да бутаме стената в новия магазин. Бобка, идваш управител на гьол, брат, управител на бел червей. Бобката, и на пинки. Три се вика да ходят и купа кафе, цигари. А, хитър е, хитър е. Некви хамаци, мамаци. Да, бе. Тук има дупка, брат, некой е крал пастърви. Ага. Пускаме камерите на тези, които крадат риба, отиват директно в YouTube за назидание. Има интересна история. Тук са хванали крадла на риба и са бръкнали в сутиена и са извадили шаранче. Как става това и коя жена би сложила шаранче в сутиена, по дяволи? Удница. Ко става, Румка, Калвели? Има твичери вече по целия гьол. Вече на торен. На торен ли си ти? Иначе е много яко. Варели, марели. Не бе, има, има база, има потенциал. Човек, всичко е направено. Въпросът е да го направим чай хипстария. Абсолютно. Нещо дърво, тука, луга, едно, друго, трето, пето. Само че дърите не мога да му плата на този гьол. Влизаме директно в дълбоко. Дълбокото на 270. Дайте сега разгледаме вътре базата, какво се случва. Идваме към туалетната. Това е като на нашия човек Сейхан туалетната в новия магазин. Помежду другото сме взели и нов магазин. Има потенциал, това е важно, ще го оправим. Бате, женската мирише на чисто. А, има да, има джакузи и спа. Парна и сауна. Е, тук е ла. Тук е сауната. Здрасти, искаш да снимаме ли? Здравей, айде да, здравей. Ела да снимаме тук на гьол. Моля, моля. Успех, хванахте ли нещо? Едриса, браво. От февруари. Мерси, да. Успех. Мерси, мерси. Ще може ли на железен червей, да? Кой на каквото иска. Помежду другото, човека, който се крие зад камера, ето главният виновник. Заради него гьола е наш. Това е човек, който прави стикерите. Я покажи стикерите или ти ги раздаде на детето. Няма. Дай ви име стикерите. Няма, да ги на малкия човек. За първ път от 7 години някой има стикери в него. Да, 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 даде на детето. Това са преправили на такова, на клетка за кучета. Добре, а ние там ще взимаме ли куче? Пишете в коментарите. Дай, дай, каква куче я вземе. Ти не имаш куче. Или ти усинови? Моето куче ще изяде и рибите тук. Не е добър сценарий. Не бе, не става въпрос какво куче я вземе. Румен предложи чихуахуа да ни яде неговите, има две за пазач. По-малки от пастърви. Ще ги глътне некои пи и кокбас. Сложим по едно такова от тия елечетата за куче, секюрити тук. Секюрити. Трябва да купиме и буса. Не е като да зареждаш воблерчета. Работата е дебела. Тук има инструменти, а в тази барачка какво има? Точата в тази барачка, какво не е? Twitch Fishing Shop номер 4. Това ли ще е Twitch Fishing Shop? Обещано! Март ще направи Twitch Fishing Shop тук. Ма пада ли се вътре? Падат вътре, защото то е хлъзгаво. Да. И няма как да излезе. Трябва или оттам да излезе, или, или да по плува по стълбичките. Да. Обаче той като падне се шашка. И ако и не може да плува с един с голям прът и да. Кеп и се хваща и го издъртвам. Това да. Е а колко големи риби има? Толстолопите има по-големи. Да, някакви деца от 20 години тук. Да. Това сте го точили за последно. Не мога да ти кажа коя година. Един път сме, един път съм, сме готови. И казахме, че повече никога. Няма смисъл. Да. Значи мислехме, че няма риба. Оказва се, че има много риба. Марто, излизай, бе. Забранено е. Мастони, да, да. Най-скъпото платено в живота ми, 1500 лева, плащаме рибата, която е в водоема и да видим какво сме платили. Но, севтето на кон, майко! Ей, брат, това корто как държи? А то това, това е белеза, бе! Първата, първата риба! Аванси има, аванси! А ти е верно казаха, че са борбени рибите тука и верно гледай какво става, бе, брат. Леко злъйцата, че струва 800 лева. Първата риба на Twitch Fishing Yo, bitches. Бегай за кепа! Кепа, кепа, няма кеп. Много прилична пръчка, която е пак за ерия.
А според мене ще е доста добра и за река, съдейки по това колко е твърда и колко сбури рибата. Его и бобката търчи със служебния кемп. Нямам. Трябва да ги докараме. Аз се знаех, че понеделнашки така ще стартира. Седмицата. Да. Фана? Ей, гледай. Фана с Dark Horse. На първия си работен ден, така ли работиш? Мале, бати звера, фана то. Румката вика да ти улаби. Мале, какво гуси, щупиш въдицата. И бобката записа, бе. На какво ти удари тебе? First order. На first, мале, баси буц. Мале, ей. Румката вика, иде. Той нали е на работа, бе? Как ще е на работа, бе? Той е тук на гьола, ще го вземе бачка. Само ще буде на хората риби. Ой! Ей! Избега! Не си свикнал с кепа. Звер, не съм плащал кеп от години. Затваряйте! Мале, бати буц! Бати хубата риба, човек. Е, баме се, бе, у магазина сме, не ловим. Не се ядос. Дей да не ям урище, ще си я платиш на кило. Дигам кило. Не се принципай, ти хубаво го дигаш, ама ще го избия това дигане от Румен. То нещо те базика бобката. Това е, пичове, отиваме да бачкаме, абонирайте се, за да не изпуснете развитието на гьола, дали ще бъде магнет фишинг, дали ще пускаме чудовища вътре, какво ще се случва, те първа предстоят мега интересни вида и това бяха двете най-скъпи пастърви, които платих 750 лева, моите и 750 на бобката. Това е, ай! Както знаете, в Twitch Fishing правиме сетове и кутии. Ако искате кутия за щука, разпер, кефал, костур, може да ви направим всякаква кутия. Да ви навием в окното и да сте готови директно за риболов. Ако искате да подкрепите този канал, може да го направите на twitchfishing.com. Вашият сет ви очаква точно тук.